Не от най странички. Не, песъчните са. Те песъчните са рони. Понапукало се, ама той и нещо паднал. Не може много, нека снимат малко. Хайде да поснимат тази. Ето като крайчето върви. Хайде да няма да не пречи. Добре, слойте тук. Просто малко са. Не искам. Горе, хайде ние горе, тата. Спокойно си снимай. Те са паднали от някакъв. Може от те да се вади. Какво ще намериш тук? Пари, какво ще оставим тук? Какво са пари? И които са ги правили, не са оставили. Това са. Ехо! Тати! Ехо! Леко. Знаеш, четене обаче трябва не е концентрично нагоре на това. Не се струва, че измеркаме или така не се струва. Не би трябвало. А може и да не е, ако булата е по-малко, сигурно съвпада. Колкото не е нещо. Това е център на системичен. Да, в тази не пишеше. Абе има някакви перпендикуляри спуснати, трябва да ги разгледам по... Вечерта не можах да видя това на тези да.